Привет, ето го новия парт DS3570 LRF. LRF значи далекомер. Разопаковаме го. Кълъвчето. Така. Тук юзер мануал. Гаранционната карта, в която се пълва само датата. Той по сериен номер важи гаранцията. Сервис в Полша. Така. Пълния комплект. Тук са кабелче за зареждане. Нали, самия уред зарежда батерията. Самия уред е и зарядно. Рингове. 3 см туба. Долу 20 мм релса. Окуляра. Нали, много важно. Много необходимо. И самия уред. Парт DS3570 RF, т.е. LRF с далекомер. Тук е батерията. Тук стои батерията, стандартна батерия. Оригинално парт 3200 мАч. Ето. Така. Предпазителя, тук е оптичното увеличение, а от тук има 4 по цифрово увеличение. Значи има достатъчно клипове, как уреда работи, опции, сеттингс. Идеята не е това, идеята е просто на български. Нали, за моите неща да покажа, да направя едно много кратко клипче, което да илюстрира самия уред с нов уред за изгодна цена, изгодни ловни стоки. Прибирам го, защото... другия, който е без далекомера, той е на 1100 лева, това е на цена 1600 лева. Нали? Това е важното да се каже. Мога и други уреди да достава. Парт 008S, който е просто друг дизайн. Софтуера същия, той е с изнесена релса отзад. Софтуер почти същия, почти същото качество, но друг дизайн е. Той е на 1000 лева.